няколко причини за повреди на турбокомпресорите, да ги изброя, а след това някой друг ще разкаже подробно за всяка една от причините за повредите на турбокомпресорите. Здравейте, аз съм Неда от DG Turbo Service. Може би доста малко жени работят в сервизи. Моята работа предимно е административна, да пиша фактури, да поддържам складовата програма, ред други такива неща, но тук от колегите ми, докато работят и докато звънят клиенти по телефона, съм чувала много неща. Първата причина за повреда на турбокомпресорите е превишаване на скоростта или по-скоро превишаването на оборотите на турбокомпресора. Друга причина е замърсяване на маслото, също така липса на смазване и повреди от попаднало чуждо тяло в турбокомпресора. В някои от следващите ни видеа очаквайте подробности за всяка една от тези причини или задайте въпросите си в коментари.